Така, здравейте хора, аз съм Бошката и това е новия клип за Лиля Начкова, който аз мисля да кача. Да първо почваме клипа, наистина няма смисъл да ви се обяснявам. Какво знаем за Лиля Начкова? Лиля Начкова е БГ инфлуенсър, който качва в TikTok, Instagram и YouTube. Като нали знаем, Лиля Начкова има два сериала, вече един филм, като първа беше Русалки. Ако трябва да съм честен, за Русалки беше много зле, поне на мен не ми хареса. Имаше някои проблеми с едитинга. Сюжета на мен беше много тъп. Следващия сериал беше от качалки в Даскал, не знам как беше. Ако някой знае, да напише в коментарите. Като поне на мен днес този сериал също не ми хареса. Както знаем, в този сериал Джимов се стилна с Аначкова. Това е Лили, краличета на училище. Филмът няма коментиран, той си беше кринж. Наистина лапцата ходиха там да им се потикрават. И така, наистина, както и де, казахме с неща, които не харесвам за двата сериала и филма. Но нека да кажем нещо и за нейните тиктоци. Нещо, което мен е направило впечатление, наистина, че нали, повече малолетни гледат контенти. Наистина, със сигурност техните видеа не са за деца. Наистина, да казваш такива шеги за думкане пред малки деца не е нормално. Сега ще дам следния пример. Нали, Лили казва към гачето си Иван. Иване, ще ми го вкараш ли? Има някакъв. О, ес! Come on, baby! Брат, ти тъп ли си? Да, наистина. Разбирам. Искаш да имаш някаква детска аудитория, което добре, но такива видеа да се разпространяват на деца, не е нормално и опита да си мисля, че това е нещо хубаво. Това вече не е добре. Сега, със сигурност, аз съм човек, който разбира от много базици, ама това вече не е базик, не е нормално това да се качва, защото наистина, ако имаш аудитория, която е 18+, разбирам тогава да качваш такива базици, ай добре, тук по-бих се съгласил, ако си OnlyFans модел, ама ти не си OnlyFans модел. Айде разбирам Анджела Ташева. Тя е открита ковра ти, ама се опитваш да си замаскираш шаврантията с че това е детски контент. Това не е нормално. Моля ви се, разберете ме по правилния начин. Аз не съм възрастник, който да ви казва какво да гледате. И нещата, които аз съм забелязал и които на мен не ми харесват, аз ги казах. Надявам се, че видеото ви е харесало. Абонирайте се, лайкнете видеото, последвайте ме в Инста, Каваклеев и ай чао! Иване, ще ми го вкараш ли?